И какво става, хора? Днеска ще играем в Fortnite. Аз съм вече Йончо. Това е Roblox. Да. И ще е на Battle Royale. Между другото в шопа има... Ох, чакайте. Jones the first. Да, ето. Мен той... Аз си го купих. Не, мен Jones the first. Не ме кефи от тея. И мене. Аз вчера си взех сейвич. Да сейвич там. Savage message. И познайте... вие тоест... Според вас, защо съм 51 левел? Защото играя много или от XP map? Според те в Roblox как? Ще оставя в коментарите. Ако са включени, защото не знам. Ще изиграем една игра. Да е Виктори, да може да... Да, дано. О, бате. Брат, мен много кефи да изкин. Ако не знаете, аз имам много добър аим, а сега не съм тренирал и... Моля да ми е лошо. Аз имам хубаво билдинг. Той и аз... Не. Че иска да направя нещо. Тук аз си билдих. Ще сплитна. Не успях. Тука... Къде ще горе? Во. Добре, так му на път. Ох. Аз да усилим малко играта, че нищо не се чува. Оле. Е така. Ма много кефи глайдера с картите. Дай мене. Ама аз не съм си го сложил. Аз по принцип носа... Аз по принцип за глайдер ми е или тоя, или вълка. От сега. Или чедърч. Между другото вас, кефи ли ви новия сезон? Да, мен много Мене кефи. лично много. Заради сейфовете. Да, заради сейфовете и мене. Мене ме кефат и скиновете. Нали някои са много дебели? Примерно красавицата е много дебела. Не, сигурно ще играят трайхардарите. Да. О, брат, Сапа е твърде силна играта и аз много чувам. Е, така. Да, сега е така е добре. Какво правиш, бе? О, бате, аз искам да си вземам. Аз много искам си взема. Аз ще си чупа клавиатурата, за да си взема нова клавиатура. Защото там много ме дразни. Escape е твърде надалече, брат. Да, е 100% такива. О, жукакине! Аз чух човек. Ето го, чай взема шоковавките. Шоковавка. Ево ми тука, бе, сега ако не те убия да съм гей. Добре, спасих се. Това не беше много лесно. Йо. Аз това не мога да разбера, това е Assault Rifle, му е като SMG, буквално. Да. Глед, какво намерих? Ако мога да го правя. Ако мога да го... Брат, това буквално е SMG. Аз искам ето си. Ако мога... Да, ти строй! Ела ми тука, бе. Ела ми. Да, бе, тука, бе. Ти ще бъдеш убит, бе.
Разбрали ме, бе. Да, това ако проработиш е хубаво. Добре, защото лавки няма. Това може ми да взема. И къде си, бе? Я също си там. Пишете долу в коментарите вас дали ви кефи шопа, защото мене лично много ме кефи. Мен не. Защото, брат, има, нали, аз много ме кефи заради някои скинове, че не ме кефи. Значи, примерно, заради ламбото ме кефи. Ламбото. Брат, тук има две помпи. Една до друга. Една до друга. Не! Стана. Значи, нали, мене ме кефи заради някои неща. Примерно ме кефи заради ламбото, заради Джонзи, заради това. Бъгна се. Пишете долу в коментарите дали сте си взели ламбото и Джонзи. О, тук има един много хубав чест. Ако може да го махна, да го разкарам от живота ми. Най-модната помпа ever. Мене ми спадна най-модната помпа ever. Браво. Аз до сега бех с нея. Иначе аз съм си една от най-добрите. Аре, хома, търсиме кола. Айде. Аре, към бензиностанцията, там ще има. Аз си ги изхабих. Едната за нищо, а па другата за да се вижда. Я виж, бате, иска да го метна във водата. Има логика. Малко. Дано, ако нямаше. Във водата, Аз го метнах в... Ето! Не. Това е малко... Аз един път това го метнах в една вода, не в река, а в една вода някъде намерих. Ще ходим ли към буса? Да. Има ли кола там? Има... Не язиме. Не взимай и двете. Мога да взимаш джипката. Не искам джипка. Ако ходя към бус, ще трябва да откарам. По-добре, аз не мога, аз и без това не искам. Айде, идвай. Чакай, ще не се бъгна често, не може да го отворя. Направих ламбо. Чай, натам трябва. Натам. Близко е. Малко още пъти вътре. Лътъпото ще... Опа. Са трябва да преминаваме планина. Той или се отдалечава, или идва към нас. Само аз ли, когато това с танцуването, дето като танцуваш темета, само аз не разбрах, че е там. Чакай, къде е, бе? Това е много в зоната, бе. Не. Това е много в зоната. Натам ще ходя. Не, към боя. Така не е към. Защото принципно и аз не знам къде. Ела! Чакай. Нямаме ламбо! Пуши дет. Че тук това много спами и не мога от това. Дет? Чук. Дет е като цяло. Имам чук. Това да го такова. Аз ще дам месенджито. Аз си дам помпата. Аз няма да рискувам за помпата, защото тя е много добра. Не, ще си дам нещо друго. Забрахме го. Можете да е нещо хубаво. Yes! Legendary!
Дет? Legendary Аз си SMG. взема. Аз им чук-чук. Браво. А лад от кога му се мета? От този сезон. Ма много яко се мета, буквално. Да. Ето. Дам си е Искам да това. продам още нещо. Мам, Не можеш. знам. Ей, Какво яш, дава? яш, яш. Какво даде? Айде. Вау. Мерси Благодаря за ти, патронките. Е. Е сега. Е. What? What? Брат, не пипам нищо! И на мен ми е така понякога. Добре, те игра. Дай марква ми. Бате, защо не се чува никакъв звук? Чува се. Само от гумите. При мен се чува само от гумите. Бра, да. Това като Тесла при мен се чува. Извинете за това недоразумение. Един приятел. Бате, при мен се чува като Тесла. Абе, как бе? При мен се чува само нитрото и звука на гумите. Ей! Дай бързо е тук. Това вече мине. Той има Ой, малко. краставицата. What, брат? Имам същото. Помощ! О, не, Тук съм. не. Аз съм на 8. Единия почти дет. Аз съм на 8, не мога, брат. Аз имах един чък-джък и мески. Давай, хилна се. Браво. Не, това е сбухалка, брат. Ще го биеш. Не! Е. На едно остана. Но той има най-смотаната помпа, дето спами яко. Не успяхме. Това беше за днешното видео. Ама това видео, само да кажа, беше за загрявка да изиграем нещо, защото от отдавна не съм качвал. Ще обясня в друго видео защо не съм качвал. Даже това ще ми е първото видео, където ще се покажа, може би. Ready? Миками! Дай да пусна някой по-адекватен танц. Това ти е първия купен. Ага. Мене първия ми купен е... един, ама аз го върнах. Голдът. Това беше за днешното видео. Даже ако искате такива още яки видеа, не знам дали сега така да е,
Ако искате още такива видеа, абонирайте се за канала и дайте по един лайк на видеото. И това беше всичко от нас. Чао! Лайка е задължителен. Задължителен е, да. И чао!